Албет Хилберт, учен математик, който създава така наречената матрична формула и доказва, че пространството е многомерно. Хилберт се среща 20-те години с Айнщайн. Айнщайн изцяло казва, виж какво, това е страхотно. Дай да сформираме една група. И тогава се сформира така наречената група в Осло, в Норвегия. И там започват да гравитират много интересни учени, които са били наистина учени по призване. И ние си ги знаем, Хилдерберг, Пор и така натам. Но те лягат върху един духовен учен. Този мамика съм известен. Сашин, той е. Значи, сформира се една голяма лаборатория. Брукхен Вейската лаборатория на територията на щатите. Но това вече става 30-те години, след като Айнщайн напуска Германия. Да. И там се събират още учени и американци и решават, че ще проведат един невероятен експеримент за проби в пространство-времето. Тогава обаче по стечение на обстоятелствата вектора се затваря, който показва, че този експеримент е контролиран. Значи затваря се фунията и се стига до Втората световна война. Втората световна война показва недвусмислено или по-точно притиска управленческия фактор на Америка, защото 1941 и 1942 година англо-американските конвои в Атлантическия океан търпят потресаващи загуби. Всеки трети кораб е торпилиран от немските подводници, които са били почти два пъти по-бързи и са разполагали с торпеди, които съюзниците изобщо не са и мечтали да имат. И тогава лично Никола Тесла е извикан, който е член на същата група, от Штурнземлиш, да се не уморяваш, че сега сте не си. Никола Тесла е извикан от Франклин Делано Рузвелт. И он си му каза, те са били приятели. Слушай, направете нещо, вие учените. Абе, те ни са сипаха. Ние нямаме просто ресурси, т.е. ние въргаме ужасно много средства, за да паднат на едно от океана. И той му казва, имам технология, която може да направи корабите невидими. Т.е. тогава е заговорено още с тел технология. И он си казва, каквото зависи от мен, ти го имаш. Направете нещо, защото работата е зле. И свикват се тая 12-13 човека учени, появява се един страхотен учен, американец Хатчесън. Невероятно. Това е просто гений. И решава, че ще започне веднага така наречен експеримент така. Който експеримент има една единствена цел да скрие кораба от радарите на и перископите на немските подводници. И започва усилена работа. За шеф на експеримента се назначава Никола Тесла. Това е вече филаделфийският експеримент, който се отрича естествено от циментоидната наука. Нали? Аз нещо да опишам дърветата. Едно дърво е много високо благородно същество. Аз мога да нареча един учен да усърда с едно дърво. Никакъв случай. Дървото е много по хармонично устроено от тези. И затова си ги наричам така. Значи, Никола Тесла прави експериментите всичко и тогава се намира някакъв учен, пише го Хикс, който доказва, че планетарното поле, миналата седмица аз говорих за него, планетарното магнитно поле има пикове, т.е. има много мощен интензитет в точно конкретно определено време, един ден точно, в рамките на 20 години и обратно има пик отдолу. За пик отдолу не ги интересува, т.е. сега сме в пик отдолу. Планетарното магнитно поле просто пада да се тръгнава. И тогава, сега ще разберете, защо се поснах тази подробност. Никола Тесла прави експеримент и изчислява, че точно на 12 август 1943 година магнитно поле на Земята ще има пик. Веднага се пускат огромни пари, парите и въобще експеримента се контролира генералния щаб на американските военно
морски сили и им дават една стара запустена военно-морска база, военно-въздушна база в Лонг Айленд. Това е в Нью Йорк. Аз ходих лично, да съм го дал. Ето ви базата, почвате, ето ви парите, това е. Никола Тесла казва, ние сме готови с експеримента, но аз имам само едно искане към президента. Защото с началника на генералния щаб на военноморските сили на САЩ не се е разбрал. Искам, когато запуснем първият експеримент на 12 август, а той не е първи, а е трети, преди това са имали едни такива прелюдия експерименти два, и тогава става страшен конфликт. Както вътре в екипа, защото там се появява един страхотен математик компютър, че още тогава фон Нойман. Фон Нойман е бил първи заместник на Никола Тесла. Той е бил гениален математик. Айнщайн му е казал, ако има гений на Земята по математика, това си ти. И е така. Защото Айнщайн е бил слаб математик. Той е имал тройки. Той е ученик на професор Минковски, който от български произход там по Македония някъде, но той му учител. И Минковски му е писал тройки. Но това не може попречено да получи оценката и да направи откритите. И тогава Никола Тесла настоява, че експеримента трябва да се проведе без екипажа. Американският военноморски флот е дал на експериментаторите кораб, линейен кораб, Елдрич, здрав кораб, действащ кораб. И стига въпросът да реши Франклин Рузвелт. Франклин Рузвелт е казал, ние във война ли сме, във война сме. Корабите в океана с екипажа ли пътуват, когато ги трепат нацистите подводници? С екипажа, това е. Тогава Никола Тесла става и каза, аз не отговарям за последствията, аз съм учен, хуманист, отказвам се от този експеримент. И напуска експеримента. Тогава с заповед на началника на генералния щаб на американските военно-морски сили е назначен за шеф на експеримента фон Нойман. Същия, той е гений. Фон Нойман е безскрупулен. Той е, между другото, е тип влечил, в смисъл, не го интересува нищо друго, а да си постигне целта. На каква цена не е важно. И провеждат експеримент. На 12 август, точно сутринта, корабът Елдрич е стоял на брега в присъствието на един куп хора, включително и имало и конгресмени, и гледат кой с бинокли, кой без нищо, но гледат. Какво става? Има го във филма, има един заговор от Орион, две серии. Невероятно. Абсолютно изгледайте, изтегляте си. И тогава това, което Мариан ще казва, те провеждат експеримент. Корабът Елдрич, а между другото корабът е ескортиран с два други кораба, защото на тях са печени апаратури. Имайте предвид, че генераторите на Тесла са развивали напрежение от порядъка на тераволти. Едно с 21 нули след него. А си представите какво напрежение е това. Кабелите са били в водата, когато са го ескортирали Елдрич. И Елдрич е включил генераторите или наводките на Тесла на три каскади, тристепенно включване. Так, так, так. Първото включване започнало се появяват някакви такива интересни ефекти. Втората каскада, която е включена, е станала една такава зеленикава мъгла, която е започнала да отбива Елдрич. Започнали са едни светкавици и когато включват третата, кораб изчезва. И има снимка как корабите, двата си плуват, а онзи само следата му стои. Няма. Той стана видим. Тогава той е същия кораб, 180 мили северо-западно се пада, го виждат в Норфолк, пристанище на Америка. И хората се шашват. Той ту се е появявал, ту изчезвал, ту се е появявал, ту изчезвал. И чак след колко часа там, корабът пак се е върнал. Но в ужасно състояние. Върнал се в Филаделфия, пристанище в Филаделфия. Състоянието на кораба било такова ужасяващо, че просто не е могло да се повярва, въобще не са искали да го гледат. Една човешка глава дифузирала в
корпус е тук, два крака стърчат там, ръце тук, половината от тялото на някакви матроси, заплешени в корпуса на кораба. Една част, а всичките между другото перколясни. Само двама ги няма. Дънкан и Едуард Камерон скачат точно по време на вортекса. Е, това е вортекс между другото. Вортекс се нарича фуния, която отваря в пространство времевия канал и всичко минава през него. И отива някъде си. И тогава, най-добре, точно преди 6 дена, преди 12 август, на над кораба Елдрич в Филаделфия зависват два НЛО. И стоят посред бел ден, стоят. Всичко е снимано. Това да не мислите, че е документирано. И всички се питат, абе, тия какви са? Но къде се взеха тия? Но както и не. Оказва се и после телепатично фон Нойман е приял информацията от тях, че това са кораби на Грейловете. И за това да ти го разправиш. Фон Нойман се побърква, вижда, че тук има нещо нередно. Влиза в телепатичен контакт с онези или с които и да са, хикс фактора отгоре, и му няма казва, слушай, ти може си гениален математик, но ти не си духовен учен. Ти трябва да съчетаеш вашата рационална мисъл с трансцендентността, т.е. с духовността. Ако ти това не го повториш, т.е. ако не го направиш, няма да успееш, т.е. няма да ви дадем това. Ние до тук е достатъчно помагаме. От тук по път, там това трябва да направиш ти. Връщат го в част по парапсихология, за да може въпросния фон Нойман да разбере за какво става дума. И благодарение на медитацията, и благодарение на концентрацията, той разбира каква му е грешката. Грешката е само една. Може сега да се... Може да се отдели тези неща. Значи ето потвърждението. Извънземните от високия ранг казват, не можете с вашата примитивна дърварска циментоидна мисъл да тръгнете, както казват някои с голи задници, търлежи на мачката. Не става тази работа така. Или ще имате духовен ранг, или ще получавате, т.е. науката, Сведенборг, се казва Шонс, който е един от асовите на духовната западна школа. Сведенборг е бил посветен учен мъдрец, първо. После е такъв... Къде го показвам? Не се, Те ще държат живота. Второто, което искам, първото е най-важно. За така наречената трансцендентална мисъл. Фон Нойман разбира грешката си. И прави компютър. И изчислява така наречената нулева съставка на времето. Тоест, така, ние когато всеки един човек се ражда, всеки един човек се много точно като нишка се закача за потока на времето. И чакрата, да имаме чакра на времето. Чакрата на времето почва да се развърта. По времето и организма започва да вибрира с динамиката на развъртане. Добре. Да. Следващия момент. Следващия момент е още по-важен. Сега изваждат по отношение и говорим на инвестирал. Значи после се оказва, че извънземните, когато е станала атлантската катастрофа, им се заклещи на един кораб в вортекса, не в това чудо, вътре заклещи и останал там, с супер важна апаратура. И се оказва, че целият филографийски експеримент е опериран от тях. Т.е. те правят експеримента чрез нас. С една единствена цел, много коварно, много мръсно, да си извадят кораба от вортекс, който се е заклещил там. И после те си го взимат кораба чрез нас, защото фон Нойман вече има и контакта, той изчислява това експеримент в Филаделфия да се прави още три пъти след това. 63-та година, 83-та и 4-та година. Там на Лонг Айланд са им дали апаратури, след това Сириус се намесва и дават така нареченото кресло. Трябва да ви кажа, че пробните пространство времето са осъществени от данни. Дори хора, които са участвали в експеримент Филаделфия, подика на Марс, украдоха златото от
пирамидите на Марс. Комплекс Сидония има човешко лице, което представлява храм на бог Селтис, първи император на Марс. И вътре е било пълно със злато. Златото е, марсианското злато е три пъти по-високо качество от земното. Транспортера, ако сте гледали зона за завръщане с Арнолд Шварценегер, той е големия кораб, който го показва. Това е същия кораб, с който докараха от Марс златото. Значи тези човеци, като чуят злато и се побъркват, те са готови на всичко, дори си унищожи планетата. Та въпросът продължаваме. Сега извадиха и най-важното, че ако нашите хора, защото вижте колко малко слушаме такива лекции, ние всичко си знаете. Това е, т.е. това е казано. Това е по-трудно разбираемо сега. Кое? Това е по-трудно разбираемо. Но, не за всички добре разбираемо сега. Не, а кой е виновен за това? Времето, купонът е чеф. Хората са си виновни. А така, хората са виновни. Защото няма време. А има един фактор, който се нарича критична маса. И Мариана го казва. Кога се съберете повече хора? Кога се съберете се, направете нещо и вие. Айде да сформираме така наречения вортекс, духовен, за да ви сведем повече информация, да ви дадем много неща, но това става с повече хора. И тогава се сформира коефициента критична маса, препрограмира се 1 милиард човешки същества. Ако започнат да мислиме, духовно по високите частоти, светкавично този свет става друг. Светкавично автоматично, т.е. всичко е психика. Ако ние дигнем вибрациите на 1 милиард, планетата Земя и цивилизацията става друго. Е, как ще стане това? Ние не можем да съберем 20 човека, да направим една медитация, да направим един истински контакт, да ни дадат информация. Но и така, ето ти и друго. Как това, за което ти говориш? Как точно влагате в термина медитация? Първо, медитацията трябва да изчисти пространството около нас. Медитацията означава всеки един да моделира пространството с супер чисти мисли и любов. Да излъчва любов от себе. Как правите ли това същото понятие медитация, което, например, будистите? Абсолютно същото е. Абсолютно същото е. Източните школи са лемурийски. Та методика, те са разрели от там. Е, някаква идея на будистите. Естествено. Енергия, която се отделя с медитацията, пречиства целия свят. Оказва се, че човешката психическа енергия е последното, което искам да кажа. Е безценна. Защо ние сме уникални във Вселената? Вид, уникален във Вселената. Затова, защото... Бе, сега това не знае ли, че аз се говорих? Извинявайте. Лекцията тече без тебе, но след малко се чуе. Въпросът е, че ние сме уникални. Човечеството е създадено наистина с голяма любов. И другото, тези тарикати наистина са набарали генетичния код и правят клонинг. Но до тук стига, защото наистина отговоря казва, а душата? Вие робота ще го направите, а душата вътре? Те са, даже бяха клонирали и Реган. Планинга живее 12 едно денонощно, да рече, и умира. Той много бързо се развива, много бързо се изкапва. Но става въпрос само да го гледаш от Google и нищо повече. А останалите неща ги няма. Въпросът е, че тук имаме интервенция върху планетата Земя от технократски цивилизации, които ни побъркват. Те създадоха и тази матрица, те създадоха и тази измишльотина, която наричат наука, защото това е чудовищна измишльотина. Всичко вече е доказано, че е измишльотина. Големите учени отдавна са рипнали качето. Ние ще направим една конференция под наслов «Крахът на официалната измишльотина, наречена наука». Това, ако е наука, аз ставам бог, светкавич. В заключение искам да ви кажа, че сега в момента от нас, от този преходен етап, защото ние наистина сме на врътката. Планетата Земя просто се държи на една тантелка. И тия малоумници,
наречени глобални мафиоти, управници на света. Няма по-големи тапанари от тях, няма по-големи изроди от тях. Човешката цивилизация, първо тази дума е много висока за нас. Тук няма цивилизация, тук има едно модерно варварство. Цивилизация може да има това на дълбините, на пчелите, на мравките, но не и при човеци. При нас няма цивилизация. При нас има издръжки. Ние сме деградирали от така степен, че ние трябва всичко възможно. Един малък процент обаче, вече му има, той държи купола на цирка. В смисъл, той държи централния купол, всичко да не се разпада. Защото аги няма, отиде. И от тук правим заключение. Точно сега планетата се намира в най-критично състояние. И наистина, ако те не ни помогнат, 2011 година в Аденския залив се отвори вортекс. Казано е дупка в морето, не може на та, но се отвори огромна дупка, в която водата се стичаше надолу. 6 държави, включително Китай, пратиха военноморски сили, обкръжиха Аденския залив и там и тогава измислиха сумалийските пирати. И обявиха зона, която е забранена. Нямаше какво да измислят. Напълно не знам как се държи автомат. Един го обърна обратно. Такива простаци беха, че декът ги показват. 3 кордона обкръжиха дупката. Защото си мислят, че унизи идват да ни превземат. Т.е. идват извънземните и си взимат планетата. Там се оказа, че това не са тези, с които американците подписаха договор, а са корабите на Галактическата федерация. Те балансираха магнитното поле. Лека по лека да спадне това изчезване на магнитното поле. След това правиха ни неща с магнитното ядро. Магнитното ядро в момента прави някакви непредсказуеми въртения. То е твърдо. Да не говоря за магмата около него. И другото, което е, че енергийната ос след Фукушима се е изместила над 20 см. Планетата игра като пумпа в момента. И още, и полюсите. Северният полюс некъде в Канада. Южният полюс тръгнал отдолу към Австралия. Ами енергийната ос нали се единява двата полюса. Виждате каква аномалия със Слънцето, ето това, което ти каза сега за Слънцето. 22 септември се очаква най-мощния коронарен пик на Слънцето. Протоберанс, който може да ни отнесе като пръбър снамка. И всичките се натърни в момента. Защото короната на Слънцето е около 2 милиона градуса, повещина в най-аномалията и нашите да носи повисна, на какво се дължи. За разлика от повърхността на Слънцето, която е от 6000, точно там е показано. От 6000 до 10000, 20000, по къде са милиони. Това е най-голямата аномалия, че короната на Слънцето е с десетки пъти по-голяма, по-висока температура от повърхността на Слънцето. След това Слънцето няма полюси. Слънцето смени горивото си, то вече не е водородно. Слънцето гори Хелий в момента. Да не говорим за другите аномалии. Цялата Слънчева система е аномална. Доказват учените, че 147 Слънчеви системи в космоса са изследвани от нас. Всичките са построени по съвсем друг начин. Само нашите аномалии. Къде видяна така конфигурация? Слънцето и неговите сателити, империята, започва с най-малката планета. Меркурий. После отиваме Венера, после отиваме Земята и после отиваме Марс. И тук е най-голямата аномалия. Тук е вече астероидния пояс, където е била друга планета и се намира една супер голяма планета. Това има ли хармония? Другите Слънчеви системи са точно обратно. И после е Сатурн, нали? Планетът е гигант. Топ по топ. И пак, след Сатурн, пак намалява планетата. Абсурдно, абсурдно. Оказва се, че Юпитер трябва да е тук на местото на Меркурий и в една пропорция от най-голямото от звездата, най-голямата маса, най-голямото въобще същество, с обекти. В Вселената няма обекти. Ето генералната им нещастна грешка на учените. Учените разглеждат Вселената като някакъв трюлюги веч.
Да, всеко си съществува само за себе си и нищо е по-ново. Вселената е субект. Всичко в него е живо и разумно същество. Субект, същество. Всеко има дух, всеко има интелект. Има дух до душа. Има такава любов между звездите, между звезда и планета, както примерно Слънцето много си обича Земята, например. Невероятна любов. И това е даденото мир в Илиада. Древните са го предали. Те виха, това били митолози. В митолози. По-големи митолози от съвременните учени няма. Това са митолозите на всички времена. Аз така ги наричам. Митолозите. Та вижте. Съвременната лудно имаме, света има много силно учение да разграничим нещата. Не всички са идиоти. В България не е най-научен. Ако вие ми извадите един качествен учен, кажете ми. Аз ще те репортирам на тази точка, в която точка на космос иска. Има над 300 милиарда долара. Която искате днес ще днес. Но само при това слово е един качествен учен, който да говори по тия въпроси. Тотална трагедия. И ти искаш тези тотални циментоиди да те разберат. Тия са повредени в чипа варианчи. Ние нямаме работа с тези. Ние няма да ги каним, ние ще ги поканим, естествено. Ще виж колко ще дойде. И ще стане това, което ставаше в 90-те години. Аз казах, но ти казаха, на това голяма работа, тази хора ще ни плаща. Никам аз съм го работила толкова. Ами да. Те само това ми казват. Само това ми казват. Както и да е. Ние в България запомнете и един ден да мога. Има и Слънцето, има и толкова много неща, които ще ви дадат. И винаги ни дават един знак. Ние ще ви помогнем тогава, ако ви... Ние сме се съборили за духовен народ. Нищо и половина. Ние сме до такава степен деградирани, че начало с тези. Те стоят на върха на пирамидата на просташко деградативния фактор. Всички, които са минали през институциите, са повредени. Аз не съм видял един нормален човек, който да мисли по тия въпрос. Няма ги на екрана. И най-голямата им трагедия не е в това. Трагедията им се състои, че никога няма да ги има. И не го съзнава. Та въпросът е, че ние ще си намерим истински учени маленче, духовно изнесени като сведен док. Ето, един учител Петър Дънов. Коя проституция от тия го признава? Та българската, вижте, много съм точен. Българските институции за мен са проституции. И това не идва от проститутка, а идва от простак. Има четирите пиара и си ги носят. Примитив, простак, престъпник и предател. Нямаш ли ги тия четириара, не влизаш в проституции. Аз в притеги няма, честно, говоря много точно. Даже съм го написал. Те си почитали. Толкова разочаровано от учените. Защо ги наричаш учени? Иска приятелка. Ама ти искаш да ставаш професор. А те си върват при свинете. Те не ни интересуват. Значи въпросът е, че ние конференцията ще я направим, ще поканим тия, които трябва, но тия... Ще им покажем и нещата, защото... Тия няма да... Ако дойдат да ти кажа, ще развалят работата. Да, няма да дадат. Ще развалят работата. Това ти го гарантирам. Лъчезар Филип, когато... Аз му разправям съвсем тривиални неща. Ми то не му даде така висока топка, като е каза пред телевизията. Бе, остете го стане на теб и разправя тия работи за свръхсекретните обекти. Ми ли ще го чуе един примерно, доктор Стивън Грийър. Супер учен. Ама това е учен, той е между другото медик. Наистина, но това е учен. Който разказва цялата истина. Че е много важно, да не е за мене. Така че, моето съмене е мъж. Така че няма да пускаш меча. Това е. Он си ден насреща един представител на циментоидите и ми вика: ти няма ли да помислиш, защото вече така горе-долу дана, почнахме да те възприемаме, да дойдеш да вземеш една научна тиква. Аз да се дипломирам в БАН, в БАНАДЖИ, вие луди сте. По-скоро вие трябва да се дипломирате при мен. Много скромно се изразих, нали? Така че вие не ни трябват. Те са... Оттам ще вземем такива като Мария Златева, да, има такива. Ще вземем.
на... Ще я викнат. Пак се пак одобрява с Филипов. Той го говори... Нищо, ще го вземем и Филипов, ще направим изключение. Но повече циментуини не вкарва. Не може ли се? Той ще е повреда, цялата конференция ще стане на нищо. Ще вземе само хора, които са говори отворени. Абсолютно. Те ще ги погадат. Да ние ще си мисля. Направим конференцията, както запитаха Гилров на времето. Велики Басе, на какво дължиш своя успех? Направим, да. А той знаеш какво казал? Аз гледам да си изпея арията както трябва. Добре. Всичко останало идат само себе си. Добре. Е, това ще направим. А, сега ме е тържествен акт.